Добър ден и добро дошли в Гран При България, актуалните теми и коментари от Формула 1. Съботният ден в Япония беше белязан от теориите, които вчера говорихме и на които вчера обърнахме внимание. Забелязахме един доста силен Макларен, които от преследвачите на Red Bull така успяха да се наместят на първо място и дори успяха да победят Ферари, които според мен поне към вчерашна дата и още от миналия уикенд в Австралия би трябвало да са най-силният преследвач на Red Bull и всъщност би трябвало да бъдат на трето и четвърто място, ако не и да се борят за пол позицията, поне как се случваше в миналите уикенди. По някакъв начин, дали неподходяща писта, дали лоши настройки над колата или пък времето изиграха роля, която да възпрепятства Ферари, кажат това силно представяне в квалификациите, което те обикновено имат. Ако погледнем обаче и към другите отбори, Астън Мартин и Мерцедес се представиха доста по-добре от това, което очаквах, особено Мерцедес, тъй като аз наистина ги очаквах доста слаби и не вярвах в добрите им постижения. Обаче те, като погледнем и че никой не се подобри всъщност в последното минаване на пистата в последната фаза от квалификацията, т.е. в Q3, мисля, че наистина Мерцедесите се позиционираха доста добре на 7 и на 9 място, макар че тук не трябва да се отнасям от това, че чисто като гледах квалификацията си мислех, че със сигурност за един Хамилтън потенциал в топ 5 имаше, като нищо можеше да се озове на втора редица. Специално и да обърнем внимание към Хамилтън, той тази година наистина стартира изключително лошо, особено за неговите стандарти. Това беше един от най-лошите стартове на сезона, всъщност най-лошия му старт на сезона за всички времена. И той наистина не само, че колата не беше по негов вкус и не ставаха нещата, имаше доста лош късмет с изпадането в Австралия. Просто той губеше страшно много още в квалификацията и след това и в състезанието в сравнение с Ръсел, който наистина го доминираше практически в рамките на уикендите, още от петък, като се тръгне чак до неделя. Тъй точно това този уикенд по някакъв начин се опровергава, като Хамилтън наистина изглежда като по-силния пилот и в важните моменти особено е на място и прави по-добри времена, дори и с малко. За него специално според мен и от психическа гледна точка е важно в някои моменти да е по-силен от Ръсел, за да може да си запази до края тази роля на лидер и да не си тръгне като пилота, който също се бил победен от по-младия си съотборник. Ако погледнем обаче към местния герой Юки Цунода и неговия австралийски съотборник Даниел Рикардо, които така продължават тази тенденция, която е още от началото на сезона. Даниел Рикардо да изостава зад Юки Цунода. Юки Цунода успя да влезне в Q3, докато Даниел Рикардо не успя да се пребори за това място. И наистина очаквам тук в следващите седмици и в следващите уикенди, ако не се подобри нещо, Red Bull да го заменят, защото наистина знаем политиката на Red Bull да имат нулева толерантност към бавни пилоти и така веднага в момент на слабост заменят пилота, който не показва силна форма. Иначе изключително добро представяне на Red Bull, като те успяха да си осигурят първата стартова редица за утрешното състезание. В рамките на квалификацията Макс Верстапен имаше нещата под контрол, макар че накрая наистина стана доста близко и Серхио Перес за малко да успее да си вземе по-позицията, като беше на под 1/10 от Макс Верстапен, което обикновено е необичайно за тях двамата да са толкова близко един от друг. Тъй като и квалификацията започна така, че в първата част от нея между двамата имаше разлика от 30. Благодаря за гледането. Следващия анализ ще дойде чак след състезанието, т.е. през утрешния ден, и приятно гледане на състезанието за голямата награда на Япония.